Ваня, свали с крака. Бъде при Мишел. Я върви до Мишел. О, чакай то на клип. Благодаря. Бебе, я се усмихни. Я се усмихни. Бебе. Бебе. No, please, no more pictures, no more pictures. Please, no more pictures. No more autographs, no more autographs. Please. Too much paparazzi. Да, Too much paparazzi. Ай, катрък. Ей, Леле, снимам. Ей, Хрисо, леко да не падне. Тези две снимки са уникални. Я. Айде, аз ще се направя като палач. О, майко, да. И другата. Айде като палач. Ту, рата. О, майко. Я. Ей, бебе. Тази барака твоята ли има? Това с твоята барака. Тя е друга барака. Синка, тя ли има Джесън? Аз имам ушки. Майко, Христо, просто големи снимки стават. Я пак дай. Айде, скачай, дивей. Нека да не паднеш Хрисо. Удей! Say something. Something. О, майко. Мимо много ти силна светкавицата бе направо, ще сте те. Катерина. Майко. She is 4 months old? Almost. Almost 4 months old. Цели пази се, де. She's a good Пази baby. са. Бебе, я се усмихни. Какво е? Усмихни се. Ти сочка? Да. And Хрисо. Hey, Christina's making a show. She thinks she's a clown. Майко. Хрисо, изпей една песен. Не. Моля? Много работа. Я? По-високо ли да си But вдигна? this is a movie star right here. Everybody takes pictures. Everybody wants an autograph. But she doesn't give autographs. Леле, айде още Как снимки. And this is an exclusive interview. Айде She doesn't още. give interviews Айде to още снимки. anybody. Изпей една песен, не дай да Paparazzi си never кажеш. stop. Я покажи Everybody как wants to be the танцува first. Шакира. Как танцува Шакира и така си размята полата? А? Покажи Шакира как танцува. Голяма физиономия.